Ако искате да си купите мощен геймърска компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използваща кода помага на мен и канала ми. Здравей всички, добре на поредния епизод на Нека играем Overwatch, което не съм играл доста време, тъй като няма лайкове, не събира по 500 000 лайка като Clash of Clans. Да, днес ще играем Sombra, която е новия герой и е стелт. Керри, Саппорт, не знам как да нарека смисъл, някои от портата сигурно са измислили вече какво точно представлява този герой. Обаче скиловете са и доста интересни. Как? Само да обясня героя. Значи с шифта ставате невидими, ставате малко по-бързи, другият отбор не могат да въвиждат, но неща като например стрелата на Ханзо ви засичат. Също ако някой ви оцели ставате видими. Ето ви хвърля една гранатка. Не е гранатка, всъщност ми е телепорт. Зуп! Така че може да бягате. Отдолу под худа ви пиши, нали под курсора ви. Под мерника ви! Пиши колко секунди ви остават. С дясното копче хаквате хора, може да им хаквате задниците. Когато им хакнете задниците, те не могат да касват няколко секунди скилове. Също така може да хаквате аптечки. Ако хакнете аптечка, противниците ви не могат да я взимат и тя се респаунва два пъти по-бързо. А ултимейта ви пуска една вълна, която чупи щитове и сайленсва всички. Ето вижте, аптечка там сега е хакната, така че не можем да я взимаме. Аз ще хакна и тая. Ще си сложа телепорта отгоре. С идеята. Ако нещо стане. Мога. Бяхте ли това веднага ма набара? Бъй. Оу! Защо бе танк? Шет, не бежа да е хакна. Ууу! Ела, и ме хвани. Е, имаме нещо като лаухак, което не го разбирам точно как работи. Мисля, че ако някой доближи го виждам така. Имат снайпер, което... Искам да намеря къде има снайпера. Е там вътре. Плачи. Ох. Това е един от проблемите, които имам с този герой, че е много лесен за убиване. Може би... Да, най-тъпото е, че да го бях сайленснал, нали, с дясното копче. Пак ще да ме уби, тъй като просто съм много кекъв с 200 хелт. Това пич, сякаш ми... Това да не ми гледа стрима, бе. Що ти така вика? Има ваншот, не? Има ваншот, но дейм. Това ще го оставим, защото ми хареса момента, как се получи. Вече не е горе. Пуснах си ултимейта, за да не може тя да излети. А то да не може да се хилва, го хакнах с дясното копче. Тя не може да стреля, затова ще я прибием. Сложим един телепорт е тук. Хакнем тоя пич. Горе има един джанкрат, който го убиха страхотно. О! Капан, моля се, човек, поснима. Колко искам тази апетитна аптечка. О! О, така се изпъчка. А, тя искаше да ги ревайвне. О! Дръж му справата? Ай, му го спрях. А, не, не съм го спрял. О, ноу! Та, хакна всичко и пак взе тъпата аптечка. Вземи си, бич! Е така се прави. Отгоре им сипвате. С този герой не трябва да стена отпред, според мене. Ама, все пак ще капнем поинта. А още ли е хакнат? Нека да си ли хакнат, не ми пока честно казвам. Аз искаме и това. Чувам някакви крака да ходят. Това е лошо. Оооо, така фак! Иска да убия! Иска да убия хилър чат. Питах се, не може да кажеш, че не заслужавам ли поне медал за опит, а? Сега гледайте каква е схемата. Мисля, че е добра идея. О, те дръпнаха хилърката и тя просто се трупяса. Тя вижте, вижте какъв е плана. Идваме тука. Върваме една бомбичка и там горе. И се скриваме тук в тази дупка. Хакваме тази аптека, тъй къде. Аптека!
Оу, фак! Оу, шит, Тома видя, Тома видя. Това е та аптечка. Я ще хакнем пак. Интересно ми е дали мога да отида в тяхната база. Мога ли съм толкова амазан? Някъде тук имаше. Е, та аптечка ако хакна. Мама, чуха бе. Бум, стъпки. О, чуете ли? О! Исусе! То стоп поизън! Ох, забравям, че ми се спира невидимостта игра, сега съм спайл от Team Fortress. Трябва да използвам повече тъпата бомбичка да се спасявам с нея. Can you go? Давай, аре, виж как ги занимавам, смисъл, гледат на страни и такива неща. Та-та-та-та, къде? А, да, дайте отбор, дайте, влизайте. Страшно, че западах хака за сяма. Пак това хакер мръсен! Пак това, брат! О май гад, колко пъти! Само мене търсиш, че! Само ме чу, само ме чу тъпото узи и веднага се обърна. I'm feeling unstoppable. Кой feel unstoppable? Инче тоя герой трябва просто май да си досаден. Ааа, няма аптечка за тебе, бич! Добре, страхотно. Искай да го хакна! Обаче той ма хакна, щука! Аз чакам, чакам 100 години някой от нашите да утне. Им чувство, че нашите не са си пускали ултимейта от бая време. Май се сменят героите постоянно. Това сериозно не знам какво идеалите да правя в момента. Къв камон бе, брат. На началния поинт не се получи много добре според мен, защото нямахме ломбо комбо, ама смятам, че това ще е един епизод с Сомбра. Ви оставете коментар как съм се представил. Ако съм се представил зле, ще се мъчим повече за следващия. И да, ако искате още Overwatch, лайквайте клипа, защото по това гледам кои клипове да снимам повече. И скоро кутии. Така че...
Абай, ей ти, хареса ти този клип, прасни му един лайк. Защото всеки лайк е един сандвич. Остави коментар какво ми се заклипа или ако имаш въпроси към мен. Тук пък можеш да гледаш един от другите ми клипове. Цъкни ги.